Криев ще ни каже какво е мнението на Илияна Йотова. Добър ден, Благо. Добър ден, откличим, откъдето на първия фестивал на българската ягода вице-президентът Илияна Йотова за първи път днес коментира намерението за предсрочното освобождаване на Иван Гешев. Тя изтъкна два аргумента. Първият е, че с отстраняването на Гешев да не се покрие случая с така наречения атентат, и вторият аргумент, който изтъкна тя, е с освобождаването му да не се спре съдебната реформа. Вице-президентът коментира и шансовете за съставяне на редовно правителство. Йотова, истинското намерение на ГЕРБ е да състави правителство с втората политическа сила, независимо с чий мандат. Чуйте още от изказването й. Очевидно, от вчера имаме нова ситуация. Не само желанието на един все още кандидат за министър-председател, което будеше доста неизвестни, но част от Висшия съдебен съвет поиска оставката на главния прокурор. От тук нататък процедурата е в техни ръце. За мен е много важно, са много важни два аргумента. Първия, да не стане така, че с тази оставка и с нейното много бързо гласуване да не се замете буквално случая с така наречения атентат, защото истината трябва да излезе наяве. Тези отговори се дължат както на нас, българските граждани, така и на нашите европейски партньори, защото този случай, както знаем, отекна в Европейския съюз, намесиха се европейските институции. Името на България трябва да бъде изчистено. И на второ място, тази оставка да не послужи за това до тук да се спре с съдебната реформа, за която вече говорим няколко години и която, за съжаление, все не се събира достатъчно сили и гласове в Народното събрание, за да се направят необходимите промени. Виждате ли реални шансове за съставяне на правителство още в първия мандат? Имам усещането, че така наречения вариант Б е не толкова подкрепата на останалите парламентарни партии, на политически сили, на останалите партии, колкото може би някакъв диалог за съставяне на правителство с втория мандат. А защо не след изказването на господин Петков от тази сутрин и с същото предложение за министър-председател в лицето на госпожа Габриел?